Днес в рубриката Наука за здраве си говорим с Деси Костова, която е онлайн холистична акушерка на тема клетъчно хранене по време на бременност. Здравей, Деси, как си? Добре съм. Много благодаря за това и за този разговор, че ще може да достигне до вашата публика и до все повече жени. Тоест, на мен самата ми е много интересна тази тема, така че нека да започваме. Какво означава клетъчно хранене? Моля те, кажи ми. Да, много често получавам този въпрос и за това много благодаря, че и ти ми го зададе. Клетъчно хранене означава специфично хранене за конкретния човек, насочено в посока да се попълват индивидуалните му липси и дефицити от конкретни витамини, микроелементи, балансиране на храненето по правилният начин и по този начин запълване на тъй наречения клетъчен глад, който е един от бичовете на съвременния човек. Ето, значи, тук говорим за целенасочено хранене, когато имаме някаква конкретна цел, но тя трябва все пак да започва от някъде, нали? Предполагам от изследванията, които трябва да си направим, за да уточним тези дефицити, нали така? Абсолютно. Винаги, когато една жена забремене, разбира се, тя, нали, регистрира своята бременност, избира акушер-гинеколог, започва да се провеждат женски консултации. По време на тези женски консултации се правят конкретни изследвания. Често, като допълнение на така изследванията, аз съветвам жените да си направят изследвания за нивата на своя феритин, които показват, нали, на какви са депата от желязо в организъма на майката, която ще бремене, и наистина желязото е един от изключително важните елементи, който трябва да присъства в достатъчно количество в женският организъм, защото трябва да стига както за майката, така и за бебенцето. Той е в основата на хемоглобина, който така пренася кислорода в организъма и отговаря за това нашите клетки да могат да получават достатъчно кислород, и вследствие на което всички процеси да се случват по оптимален начин. Затова изключително е важно, освен от пълната кръвна картина, на която ще излезнат нивата на хемоглобина, да се проследят нивата и на феритина и серумното желязо. Друго, така като допълнение и изследване, препоръчвам винаги е да се проследят нивата на витамин D, защото доказано нивата на витамин D, когато те са в достатъчно количество и се поддържат през цялата бременност, това води до раждане на деца с добро тегло, защото когато има дефицити, има опасности от преждевременно раждане, развитие на преекламсия, гестационен диабет, различни осложнения, които като цяло, нали, бременността е едно състояние, което макар и здравословно, в смисъл жената е здрава,